Здравейте, приятели на Поверително от кухнята. Аз съм Радка и днес ще ви представя едно постно ястие за бъдни вечер. Зелеви сърмички с ориз и с орехи. Ето ги продуктите. Една кисела зелка, червен пипер, черен пипер, една червена чушка, един морков, две скелитки чесън, един стрък праз, една чаша ориз, една чаша нарязани орехи, зелева чорба и джоджен. Първо включваме печката и слагаме тигана. Сипваме малко олио. И започваме да режем праза. Още малко. Последно вече. Загряваме олиото и слагаме праза да се запържи. През това време започваме да режем моркова и чушката. Малко да намалим. Thank you.
добавим и морковите. Сега започваме да режем червената чушка. Добавяме и червената чушка. Трябва да помеснат малко зеленчуците. Да сбъркваме. Започваме да режем чесъна наситно. За аромат добавяме нарязаният наситно чесън и разбъркваме. Много хубаво замириса от чесъна. Вместо праз може да сложите и лук, но аз харесвам праза, защото е по-хубав вкуса. И слагаме ориза. Ето, разпъркваме.
добавяме малко вода. Може и още малко. Може да добавим 1-2 щипки сол. Но не повече, защото зелето се е кисело и солено. И като слагаме сърмите в тенджерата, доливаме с зелева чорба. Така. Склонката ни е готова. И изключваме от котлона. Сега, след като е изключено, слагаме нарязаните орехи. Ето, разбъркваме. Много интересна плънка за зелеви сърмички, но нали е бъдни вечер, трябва да е нещо постничко. Така, добавяме и червен пипер. Така. На вкус червеният пипер. Пак разбъркваме. Черен пипер. И нарязан наситно джоджен. Ето така. Плънката за сърмити ни е готова. И сега взимаме се една тенджера. Взимаме от зелевите листа и покриваме дъното. Ето, така. Взимаме се лъжичка и започваме да свиваме сърмите. Ето, аз съм си отрязала големите листа на две, за да е по-добре. Ето, слагаме по една лъжичка и завиваме сърмичките. Ето така. И нареждаме в тенджерата. Ето тук направо да взема да ми е по малки сърмички. И много вкусни. С орехчетата, с ориза.
Ако желаете да ви са по-големи сърмите, може да ни режете листата на половина. Но аз искам да са по-малки сърмичките. Виждаме ги плътно. Единият ред е готов. Сега продължаваме и с вторият ред.
Бавно става, но за сметка това... Но за сметка... Пък много вкусно след това. Продължаваме. И останаха две по-малки листа. Това, приятели, са моите сърми. И сега доливаме с една чаша зелев сок. Вода. Така. И притискаме с чиния и ги слагаме да се варят за час, час и половина. Ще се видим след час, час и половина. И ето, приятели, след един час моите постни сърми са готови и сега ще сервираме.
и моите сърмички и ще ги украсим с клончета джуджен. Така. Това беше моето предложение за ястие за бъдни вечер. А вие, приятели, не забравяйте да се абонирате за нашия канал Поверително от кухнята. Довиждане и до нови срещи!